Пациентите рядко се замислят за безопасността в стоматологичния кабинет, а хигиената по време на работа на денталните специалисти е важно условие за правилно протичане на лечението и предотвратяването на осложнения, породени от различен вид бактерии. Затова се срещаме с професор Стефан Пеев, за да ни разкаже за принципите на работа, към които се придържат специалистите в Университетския медико-дентален център във Варна. Всъщност, безопасността, свързана с пресичането на всякакъв път за пренасене на инфекция между пациентите, от една страна, от друга страна, между екипа и самите пациенти, е свързан с редица мерки, които се взимат по време на самият диагностично-лечебен процес и в самата наша клиника, която вие познавате като Университетски медико-дентален център. В момента се намираме в ново оборудваната стерилизационна на Университетски медико-дентален център. Тук, виждате, сме оборудвани с едно изключително модерно оборудване, с модерна техника, която има за цел да почиства и дезинфекцира инструментите, с които ние лекуваме нашите пациенти, тъй защото причинителите на различните инфекции да бъдат убивани в този процес, от една страна, с пълна гаранция за стерилизация на инструментите, от друга страна, тъй като ние работим с изключително скъпи инструменти, те да бъдат съхранявани по време на целия този процес и да се запази тяхното качество много дълго време. От трета страна, ние разполагаме с 16 амбулаторни кабинета, 2 манипулационни, 2 операционни. Потокът от пациентите не е малък и работата е много интензивна. Това е свързано с необходимостта от голям капацитет на нашата стерилизационна. Затова ние решихме, че е необходимо да бъдат закупени 2 машини за термодезинфекция, които освен механичното измиване провеждат и самата дезинфекция, една предварителна дезинфекция, след което самите инструменти се опаковат и се автоклавират в автоклави от клас B. Това е, нали, най-високият клас автоклав. Този клас имат възможността да осигурят стерилизация на опаковани инструменти, които са кухи, имат кухини, тъй като автоклавите от клас B имат 3 предвакуума, с помощта на които се изтегля целият въздух от инструментите и на негово място се вкарва вода в газообразно състояние под формата на пара на съответната температура, на която се провежда стерилизацията. Освен това, в края на процеса, отново с помощта на вакуум, инструментите се изсушават. Инструментите се опаковат в фолио. Когато те са подредени в сетове, първо се нареждат в касета и след това касетата се опакова и така се автоклавира. Самото фолио има индикатор за ефективността на автоклавирането. Отделно в самият автоклав, в самата камера, по време на автоклавирането отделно слагаме отделен индикатор и най-накрая, след приключване на режима на автоклавиране, тук излиза една разпечатка с подробности за самия процес на стерилизация на инструментите. Това ни дава възможност да проследяваме и да контролираме начинът, по който е станала стерилизацията на инструментите.